Епични емоции очакват футболните фенове, а ти си фен само на своя зингер с сусамова питка, пиле, маруля и майонеза. И дори не знаеш за новия ни фен зингер. KFC. 30 години епично вкусно. Евро 2024 стикер колекция. Нови, редки, уникални, звездни играчи. Голд и мемори стикери и лимитирани стикери на легендарни играчи. Официалната Евро 24 стикер колекция от Топс. Вече в магазините. Както всеки ден, така и в деня на матча. Заедно сме един отбор. Lidl, официален партньор на УЕФА Евро 2024. Новият Кодиак е вече в България. Елегантен дизайн, просторно купе, мощни двигатели. Новият Кодиак е с по-високо ниво асистиращи системи, модерен head-up дисплей и 13-инчов инфоразвлекателен дисплей. Усъвършенстваната система за динамичен контрол на шасито и задвижването 4x4 осигуряват безопасно придвижване на всеки терен. Само до 14 юли новият Кодиак е с шампионски подарък. Пакет бизнес на стойност 5500 лева. Шкода. Новата колекция на Matcha Tax Евро 24 е тук. Световно известни европейски звезди, автографи в определени пакети, нови Edge и Black лимитирани карти и мега рядката Career Celebration карта. Официалната Евро 24 Matcha Tax колекция от Топс. Вече в магазините. Пак изгоряхме по всевъзможни начини. За големите лоши изгаряния, които не смеем да пипнем, ползваме цикатридина спрей. Когато пък искаме мигновено усвояване без бели следи, прилагаме цикатридина мас. Често забравяме да се пазим от слънцето. Но за супер помощ винаги разчитаме на цикатридина спрей и мас. От Натурфарма. Пери с фрешер от Ленор и ето, че прането уха е все едно е било на въздух под небето. Наслади се на невероятна свежест, като след сушене на слънце. Ленор Фрешер. Обичаш футбол. Получаваш футбол. В Kaufland всеки мач е с хетрик. Цена, качество, разнообразие. Kaufland. Хубава седмица.